ОПГ-та са плъзнали из цялата страна в България. Покровителстват ги Борисов и Пеевски. Така ли е, господин Гьорев? Започваме от ОДМВР Бургас и районно управление Несебър и всичките им връзки с община, с Слънчев бряг АД и цялото оплетено нещо като свински черва. Това е модел, който се повтаря във всеки един град. Започваме с Бургас и продължаваме нататък във всеки следващ град. Време е хората да застанат срещу мафията и да изберат една от двете страни. Или са с мафията, или са срещу мафията. Няма средно положение. Няма замълчал си, няма човек, който да не избере позиция. Денят е 1 септември. Започва политическия сезон само след 2 дни. Приемете го лично всичко това, което ще чуете до вечера 19:30 в предаването Антимафия. Утре ще посегнат на вашето семейство, на вашите деца. Не си повтаряйте, че това нещо няма да ме долети, защото аз живея съвсем спокойно и никой нищо на никой не преча. Те посягат на всеки с гражданска позиция. Действайте докато е време.